бързо един голям човек. Може да види да не си моля ти си много. Да чекате докато се умие. Здравейте! Много ви Ама ходите обичаме. на ходите ли не? Не, че я отивам. Аз ще видя, може да влизам. Не може го, не може ли бързо? Бързо, че те обичаме. Гледай какъв хубав мъж е това. Това е голяма работа. Нашата година се дадеш обещание да дойдеш на нашата пътека. Обещавам много да... За утре не обещавам камо ли. Много, много. Видите, вас сте табели. Ма ние ги сложихме на по-високи.